Христо Маринов, здравей, за мен е удоволствие да ми гостуваш. Благодаря много, че прие уважи поканата ми. Здравейте, за мен е удоволствие. Сега, нека и двамата да си говорим на ти, ти така поиска. Добре. Да. Минаха Олимпийските игри. Може ли да се направи някакво сравнение, някакво обобщение? Вие вече имахте пресконференция, в която всички се изказахте, но ми се ще да чуя лично мнение сега. Как се справихме? Лично според мен се справихме доста добре. Абсолютно, тъй като цяло вече въртим едно и също, наистина имаше интервюта, но знаете, че жените се представиха много добре. От 4 участнички имаме 2 медала, което е за първи път в историята при жените да имаме 2 медала. А за свободния стил имахме там един представител, мисля, че той даде всичко от себе си, беше на крачка медала. Класиците не успяха да се реализират. Но като цяло имаме 2 медала. Единственият спорт сме с 2 медала, макар и бронзови. И затова съм доволен. Ако може да направим едно сравнение между останалите страни и нас като нация, как се справихме според вас, според теб на Олимпийските игри? Ами, зависи дали искате да изпадаме чак в така дълбочина. Сега се представихме добре на тази Олимпиада, но аз лично мисля, че българската нация в спорта специално има капацитет за много по-добро представяне. Айде сега имаме, нали, 3 златни медала, но ако върнете малко назад, по 2, по 3 медалчета, това ли е България? Разликата в какво е? Не е в подготовката, защото конкретно за борците вие може да кажете, ти може да кажеш, че подготовката беше проведена много добре в различни държави с необходимия брой спаринг партньори. Ами за мен тук опират нещата в финансите. Това е въпросът да се създаде една по-правилно действаща система, да има стимул малките състезатели, защо да тренират, примерно, борба или бокс или джудо, да имат, съответно като има така олимпийски шампиони, световни шампиони, те имат кумири, има кои да искат да следват. И мисля, че лесно могат да се оправят нещата при добро желание. До каква степен може да говорим и за поколение? Понякога се случва така да има силно поколение, друг път малко е в затишие. Има го този момент, да, но въпросът е цялостно. Особено знаете, че тази възраст е много преломна, поне в борбата, но аз знам, че и в другите спортове е същото нещо. Да речем 18-23 години, когато това момче или момиче, то нито е рак, нито е риба. Той те първа влиза в мъжете, трябва му известно време да се адаптира, да свикне, да позаякне, да се рутинира, за да може да вземе медали и когато вземе медали, тогава да получава съответно по-сериозно финансиране. Добре, ама тези 5 години, да речем, той какво прави? Отказва се, отива, става шофьор, охрана или някаква професия, ако има. За съжаление, точно това казват голяма част от спортистите, които ми гостуват, че те са принудени да работят и нещо друго, за да могат да се издържат и че само от спорт е много трудно. Трябва да си олимпийски шампион, да речем, за да може да се издържаш само от спорт. Аз може ли да задам един въпрос? Как може един професионален спортист да работи примерно от 9 до 6 и после да тренира? Още повече. От 9 до 6 е добрия вариант. А тези пък, които са нощни смени, окей, примерно. При тях е още съвсем по-лошо. Как може да се коригира това? Какъв е пътя? Всички разбираме какъв е проблема. Как може да се коригира? Моето мнение е следното. Дори са много прости нещата спрямо моето виждане и не мисля, че може да коства нещо на държавата. Балхайл хапа. Едното нещо е да се разширят звената, както е било едно време полиция, военни, да се военизират повече момчета и момичета. Другото мисля, че трябва да се въведат пожизнени пенсии за поне за европейските и световните шампиони в олимпийските спортове като за начало. Има примери покрай нас, като Сърбия, примерно, които, знаете, моят треньор Стоян Добрев е там, старши треньор, и той ми е разказвал, че когато са приели този закон,
за отрицателно време нивото на спорта е скочило 10-кратно. И това е достатъчен стимул за спортистите да знаят, че когато веднъж вече станеш световен шампион, си осигурен. Твоето семейство е осигурено. Знаеш защо си станал? Ето сега ви давам един пример. Ставаш европейски шампион. Първо, как се става европейски шампион? Не всеки има този шанс и късмет. Взимаш 20 000 лева от държавата. И какво правим? Два банкета. Че тя подготовката ти за последните 6 месеца преди състезанието е горе. Тя подготовката, да речем, че ти е осигурена от федерацията, примерно. Но просто това не е подплатено. Трудът ти не е подплатен така. И даже го има момента, че ако не са силните ни фигури по отделните градове, бизнесмени, по-състоятелни хора, може би спорта отдавна ще да е на съвсем различно ниво. Ми ето давам ви пак борбата. За пример, ако не е господин Гриша Ганчев, отдавна да е закрито всичко. Тъжната истина. Добре, да, добре е, че ги има тези хора, защото лично той, ако трябва да говорим за него, той помага от както се помня. Аз съм бил на 6-7 годинки, когато за първи път влязах в Славия. 30 години, мисля, че... И той вече помагаше на борбата. Направи колко зали направи. Аз дори веднъж си позволих да го попитам защо. Не иска ли нещо да напиша по темата, че е направил тази зала, че е помогна. Едва ли е пожелал. Той каза, моля те, не дей, забрави. Все едно, че не съм бил аз. Един много голям човек в Левски, въпреки че господин Ганчев сега е обвързан с ЦСКА в футбола, ми беше казал, но в личен разговор, затова не мога да кажа кой, че навлизане в София за всичко, което е направил за спорта само в София, господин Ганчев, трябва да има негов паметник. Да не говорим за Ловеч, нали? Не говорим въобще за инфраструктурата. Да, но господин Ганчев е един. Айде, в борбата Валентин Йорданов също много помага. Но не може да разчитаме на парче, тук трябва да има държавна политика в случая, относно спорта. А пък и тези хора след известно време няма да ги има и тогава какво правим? Това казвам. Той е един. Той го прави от любов. Или двама, или трима. Ама така не става. Плюс това не всяко дете, което се ражда в България, иска да стане борец. По някакъв начин те трябва да бъдат привличани. Аз му гостувах, когато издадах книгата в неговия офис и той ми взе един бял лист хартия и ми написа. Нарисува ми картата на България и ми написа. Да речем, че се раждат еди си колко деца. Половината от тях няма да искат да спортуват. Другата половина са момичета, при тях е малко по-трудно. Другата половина веднага ги отделяш за футбол, баскетбол, волейбол и така нататък. Какво? Кажи ми, той ме пита, кажи ми какво остава за борбата, какъв процент от тези деца остават за борбата. И като заплатата им е, да речем, 300 лева, ти по какъв начин можеш да ги задържиш? Защото аз му зададах въпроса, защо няма повече българчета борци и защо конкуренцията не е, както е била едно време. Той ми каза, че просто въпросът ми не е състоятелен. Не... Ами ако се върнем малко назад, на времето са били военизирани, имало е система, имали са вътрешни кръгове, доколкото знам, които всяко едно нещо се е плащало и един спортист е взимал... 3-4 пъти е докарвал на месец, поне така са ми разказвали, не мога да твърдя, по-възрастните, е взимал 3-4 пъти, колкото е взимал средностатистическия гражданин като заплащане. Ми ние знаем с теб и от нашите бащи и от нашите дядовци, че така е било едно време и че те са можели да правят само това, не са били принудени. Ама нормално е, ти си отдаваш живота и то едни от най-силните ти години, между 20 и 30, да не говорим, че ти започваш от по-рано, ти не, нали, после... Не отиваш да учиш право или медицина, ти ставаш спортист. Значи всичко това, което правят нашите спортисти, конкретно сега говорим за борбата на нашите борци, е още по-голямо геройство заради всичко това, което си говорим. Аз винаги се учудвам, че правим някакви чудеса, такива от рода, например, една Турция или Русия, които взимат много сериозни пари и излизаме ние и ги надвиваме, както казваш, 300 лева заплата. Но до кога стрици маймуни? И даже понякога се случва така, че когато някой от нашите състезатели, да речем от Германия или от някъде му предложат по-хубава заплата, само за да излиза с флага на другата държава, всички тук го нападат, че е изменник на народа и не знам какво, само че ти имаш семейство и ти трябва да го изхраниш това семейство. Така че нито е окей
да отидеш да се бориш за друга държава, нито обаче ние може да ги съдим, защото в крайна сметка това е тяхно решение, това е техния може живот. Може да ги съдим, как ще ги съдим? Ако им осигуряваме всички условия, тогава да. Всички ги нападат, а като отидат в магазина и нямат пари да си купят храна или да си издържат семейството, тогава не ги забелязват. Смедала не става тогава. Не, смедала не знам да е на принципа на купони. Дано да се променят нещата, защото не ми се ще, като ходя по къщите на стари наши шампиони, първо да виждам как те умират забравени и изоставени, освен от такива хора, за които вече казахме с по-състоятелни. И второ да виждам, че всичките им постижения са събрани в два кашона във ъгъла и стоят и мухлясат там. Дано това да се промени, защото ние го имаме генетично заложено. Ние сме, може да се каже, че сме силна спортна нация, но рано или късно, ако нещата не се променят генерално, изцяло, няма да... Затова в началото на разговора ти казах 2-3 медала от Олимпиада за цялата държава. Това ли е България? Какви са настроенията сега, ако може да издадете нещо от нашия лагер? Има ли хора, които ще останат за следващата Олимпиада? Има ли такива, които обмислят оттегляне? Защото реално има само 3 години, не е както в принцип 4. Ами именно да, има 3 години. Тая година може да считаме, че към превършване. До година като мине, 2023-та вече започват квалификации за олимпийски квоти. По принцип не са ни на някаква така преломна възраст състезателите. Мисля, че всеки един спокойно може да кара и една, и две. Даже има момчета и момичета, които една и две олимпиади още. Вие дадахте и лична подкрепа на борците. Ние бяхте там, лично присъствахте, което според мен е супер важно за тях. Ами, надявам се да съм въздействал положително. Е така. Мими загуби в последните секунди, буквално, въпреки че водеше в резултата. Лично на мен, само мога да предполагам на нея как я подействало. Аз си признавам, че се разревах като малко дете. Вие, ти какво можеш да кажеш като човек, който е преживявал загуба в последните секунди на Олимпийски игри и колко време отнема след това, за да можеш пак да си настроиш психиката за в боен режим, така да се каже? Ами това според мен е въпрос на психика и на хората около теб, треньори, семейство. Иначе, да, но то винаги е така, аз го казах и вчера на пресконференцията. Ако питаш мен, искам от 10-10. Ако питаш Русия, по същия начин, но винаги отиват едни успяват, други губят, после става обратното. Тук въпросът е вече да можеш наистина да се изправиш след тая загуба, защото ти си тренирал, айде, световно първенство е всяка година, но ти тук си живял с идеята 4 години, отиваш, губиш и оттам нататък според мен е много трудно да се събереш, да тръгнеш с същата мотивация. Но тук е въпрос вече на психика, на треньорско ръководство, на семейство. Аз вярвам, че те ще се Аз съм убеден в това. Просто ще им трябва сега малко време да се отърсят, да се откъснат от цялото нещо, да позабравят и да насочат мерниците към Париж. Вярвало ли едно момче 11 годишно от Стара Загора, че един ден ще бъде президент на Федерацията по борба? Не съм си го и помислил. Какво е усещането да наследиш Валентин Йорданов, който е 19 години е бил начело на организацията на федерацията, имал е толкова много успехи под негово ръководство, той е толкова силна обединителна фигура, да застанеш на неговия стол? Ами, аз не знам при мен дали не беше като някакъв плюс, че не знаех с какво се захващам реално. Ние бяхме доста тежка структура, смисъл дисциплинирана като спортисти и изобщо не сме се занимавали с федерации, ръководство, да ги говорим, да ги мислим и смисъл това водеше до едно незнание. Ние знаехме, нали, федерацията, че е нашата висша институция, но реално никога не сме мислили какво се случва там, как се случва. Ние си получавахме там някакво финансиране, имахме си осигурените лагери, както, нали, се продължава и до ден днешен.
и съответно не сме имали познанията, поне аз, какво се случва. И когато стана така, че ми предложиха, нямах кой знае каква информация. Няколко пъти се виждахме с Валентин Йорданов, той ми разказваше няколко неща, но това е голям обем от работа, не става с 2-3 кафета и да научиш всичко и действай. И просто в първата година се учих, питах за какво ли не, и до ден днешен има неща, за които питам, разпитвам, допускаме и грешки, естествено, хора сме. Откъде дойде идеята? Кой го предложи? Защото аз си признавам, че бях изненадан. Най-малкото ти тогава беше на 30 години. Ами то аз бях изненадан. Еми не знам точно как се е породило. Слушал съм някакви версии, но сега да твърдя, че е така. Не, доколкото знам, са се събирали там господин Ганчев, Валентин Йорданов, когато той е решил се отказва, са пожелали някое тяхно момче, което да имат доверие. И съответно е скочил моя образ. Ти получи много солидна подкрепа от всички тогава на отчетно изборното събрание. Беше с нещо от сорта на 80%, което това е много сериозен избор. И благодаря за което. Какво помниш от четвърт финала срещу Мишин на световното първенство? Беше, помниш със сигурност раменото хвърляне и тишината след това в залата? Спомням си, че накрая не ме слушаше особено тялото. И след като свърши срещата, едва ли не ме носиха треньорите към тренировъчната зала и след малко ми казаха: "Айде малко да те размачка масажиста, че трябва да излизаш за полуфинал." То нямаше 10 минути. Аз бях изгубил картината направо. Но... Какво беше усещането да елиминираш тяхната легенда пред самите тях, пред местна публика? Според мен много-много не осъзнаваш на момента. Ти излизаш, бориш се, трябва да... Нали, естествено, знам, че победих не е случайен човек, но то нямаш време. Аз ти казвам, ние излизаме, отиваме към тренировъчната зала и те ми казват след малко давай, че идва следващата среща и чак после вече, като се прибереш, като мине време, еуфория, почваш да осъзнаваш. А като се прибра от Москва и като видя хората, които те чакаха, вече се прибираш като световен шампион. Не... Да, вече знаех, че съм направил нещо сериозно. А за европейския връх имаш ли разлика тогава в усещането, когато стане европейски шампион? Ами тогава вече бях малко по-рутиниран, но да, пак то в такъв момент аз лично така съм разсъждавал, нали, като... Като имаш световната титла, трябва да имаш европейската. Като имаш и двете, трябва да имаш и олимпийската или поне медал. Сега, друг е въпросът дали ще успеем да я осъществим, ама така е била моята идеология. Какво беше самочувствието ти и усещането ти, когато вече беше и световен, и европейски шампион? Вече очакванията към теб бяха съвсем различни. Ами да, тогава попадаш малко повече в фокуса. Иначе, примерно за световното, кой ме е броял мене? То даже беше под въпрос дали изобщо да участвам. Но след като вземеш те медали, вече ставаш много по-рутиниран, спокоен. Казахме за господин Ганчев и за подкрепата му към теб, но на мен едно друго име също така много често ми изниква в съзнанието, когато говорим за теб. Ти го спомена преди малко, Стоян Добрев. Струва ми се, че той промени начинът, по който ти по-скоро психологически подхождаше към срещите си. Може би в настройката, може би в мотивацията, но при него определено ти изглеждаше като човек, който няма как да бъде победен. Не знам дали така съм изглеждал, но да, аз като състезател съм вярвал на треньора си и съответно това е донесло успехи. И не само вие като върнете назад, като видите, той не е само Стоян, нали? И братан Ценов също, те бяха екип, колко световни шампиона направиха, медалисти от Олимпиада, така че това говори много. И съответно Стоян Добрев продължава дейността си и продължава да прави световни и олимпийски медалисти и шампиони. А каква беше разликата? Каква е разликата от това, което виждаш сега в подготовката, тренировките, възстановяването и това, което беше преди?
Може ли да се каже, че особено от гледна точка на възстановяването ми се струва, че с нови методи нещата прогресират, вървят нагоре? Да, в тази посока, знаете, че се развива ежемесечно, сигурно винаги излизат нови медикаменти, но тук е вече въпроса докторите, колко са наясно и да успяват да прилагат най-добрите, най-качествените медикаменти, но в борбата хапче за шампиони няма, това не е измерим спорт. Може да си много силен, може да си много издръжлив, ако нямаш тая съвкупност от качества, няма да се получат нещата. А разликата в тренировките и подготовката, виждаме, че дори държави, които по принцип нямат кой знае какви традиции в борбата, сега се представиха много добре. Да речем Сан Марино, аз това не го очаквах, признавам си. Имаше борец от Сан Марино, който... Такива Сан Марино, Чили и не знам си кои, той е реално един е кубинец, другия тренира в Америка, той просто флага му е Сан Марино или... И все пак на какво се държи това, че по-малките държави постепенно започват да настигат някои от водещите сили? Не съвсем, но все пак работят много усилено. Да се върнем първо на тренировките. Значи тренировките, не знам каква точно е разликата, защото те се променят постоянно, защото и правилниците ни ги смениха 100 пъти. И ти се нагласиш, ако днеска правилникът ти е 90% партер, ти почваш да работиш партер. Ако е само стойка, както е било, ти наблягаш само на стойка. Не само, но 90%. И всичко е според ситуацията. А иначе за застигането на малките държави, просто всички вече работят доста усилено. Ами да, има... Хората, които искат да развиват спорт или примерно по-късно са се отворили, че спорта не е мало важно нещо и съответно вече в определени спортове почват да наблягат, развиват се, целият свят развива спорт. Защо се появиха такива настроения за премахване от олимпийската програма на някои от изконните спортове, бокса, борбата? Не мога да ти отговоря на този въпрос. Този стремеж да... Такива спекулации. Този спорт ще се маха, онзи спорт ще се маха. Този стремеж към, на Олимпийския комитет към Международния олимпийски комитет, към това да е в крак с модата, както се изразиха от комитета, което въобще не ми хареса. И тези промени, които непрекъснато настъпват не само в правилата, а въобще и във влизането на нови спортове, няма ли в един момент да изменят до такава степен принципите на олимпизма, на олимпийските игри, че то просто ще стане съвсем друг тип състезание? Не искам да обиждам никой друг спорт, но влизат спортове, които нямат нищо общо с олимпийската програма. Не знам на къде върви света. А да излезе борбата или да излезе бокса, те са основополагащите? Именно, основополагащи. Това са традиционни спортове. Ето, примерно, сега по някаква причина, не знам там с Русия какво е положението, махат им флага, махат им химна. Еми ти като махнеш Русия, Америка и Китай, примерно, каква олимпиада е? И тук ти като махнеш основни спортове, какво ще гледаме? Айде да не дам пример някакви спортове, наистина да не обидим. Голяма част от хората, включително аз, гледат олимпиадата заради няколко спорта. Признавам си. Мато всеки е така. Аз гледам няколко спорта, не гледам всички. И ако ми ги махнат, аз няма да я гледам олимпиадата. Ще обезличат, може би, най-големия форум в света. Да, но никога не се случва това. Да. Можеш ли да направиш един паралел между нивото на борбата в България преди и сега? Да речем от това, което си казахме, че са ни разказвали старите поколения, това, което ти преживя и това, което виждаш сега. В какво се състоят разликите? Дано да не обидя по-старите поколения, но доколкото са ми разказвали, преди по-голям проблем е било да излезнеш от България, защото има голяма вътрешна конкуренция. Докато в момента е обратното. В момента в България няма конкуренция, но навън е доста сериозно. Какъв съвет би отправил? Това винаги го казвам, когато ми гостува заслужил човек, успява в спорта. Представи си, че сега един мълчуган такъв, както ти си бил на 11 години, който съвсем случайно попада в борбата, решава да се занимава с борба. Какво би ги посъветвал всички тези деца, които дръзват да се насочат към борбата или се двоумят дали да се насочат към борбата? <с. <с.
Ами вижте сега, аз лично дължа на борбата всичко. Така че не е лошо. Най-малкото спорта е здраве, дисциплина и като човек ставаш много по-стойностен после. Така че би ги посъветвал да тренират и то да тренират се отдайно, а не да си губят времето. Доколко те промени промяната в личния живот, това, че създаде семейство, създаде ли ти допълнителна мотивация? Да, разбира се. Моята съпруга винаги ме подкрепила на 100%. Никога не съм имал проблеми относно спорт, лагери и така нататък. И за мен е било допълнителна мотивация. Как се виждаш ти в развитие, след като вече европейски и световен шампион, президент на Федерацията по борба? Какво виждаш в твоето бъдеще? Как се виждаш в развитие? Да речем след 10, след 20 години. Не мога да виждам бъдещето, не знам. Какви са очакванията ти? Все още да си на поста, да имаме успехи? Ами, това е много дълго време да съм на този пост. Ами да, надявам се да имаме по-големи успехи, надявам се да направим нещо хубаво за развитието на спорта, да стане по-смислен и да има повече деца в залите. Благодаря ти за всичко, което казваш. Казваш много силни думи. Благодаря ти. Радвам се, че те виждах, че лично беше на Олимпиадата. Лично да подкрепяш нашите състезатели, защото според мен това е супер важно. Благодаря ти, че си толкова скромен и че никога не казваш аз, винаги казваш ние. Направи ми впечатление няколко пъти сега и във всичките ти изказвания. И се надявам в Париж това, което сега го пропуснахме, да съдбата да ни го върне. А, да, но. Благодаря. И аз благодаря.